Георги е на 28 години. Едва преди две седмици той чува тежката диагноза рак на панкреаса с разсейки в черния дроб. Образование на главата на панкреаса. На светлоклетъчен сарком на храносмилателния тракт, което не се знае на лекаря точно кой, нали, не се знаеше на кой орган е, но сега вече се вижда. Георги е с висока температура почти постоянно. Заради ниски стойности на хемоглобина, три пъти месечно му се прилива кръв. Още е в началото и има надежда да се махне напълно. Или да се свие до толкова, доколкото да може да се направи операция, да се отстрани напълно. Но за момента не може да се предприеме оперативна дейност, защото е прекалено голямо и съмняват, че могат да засегнат и други тъкани, органи и така нататък. Георги разказва, че в България лекарите не могли да открият какво му има. С поставената вече диагноза от Германия пък отказали да го лекуват, тъй като заболяването не е познато у нас. Сега вече от клиниката в Германия, нали, получихме това, че отказват, нали, да се заемат с самото лечение, защото не е ясна причината защо, но ни пратиха само схема за лечението, какъв вид ще бъде самото лечение, но ние и че можем да се лекуваме при тях. След отказа на клиниката в Германия, Георги е изпратил изследванията си и в други клиники. Сега чака отговор, за да започне да се лекува. Не губи надежда, че това ще се случи скоро. Надявам се на лечението. Надявам се, че ще бъде правилното лечение.